Казвам се Ненко Андреев и се занимавам с фитнес професионално от една година. Аз съм фитнес инструктор в град София. Също така съм състезател в категория мъжка физика. Започнах в България, сега вече се появявам и в международната сцена. От малък съм спортист. Тренирал съм тенис на корт, волейбол, но от може би 5 години. Аз в момента съм на 20. От 5 години тренирам сериозно фитнес, като в началото беше просто хоби. За да напреднем по-бързо и за да избегнем нежелани контузии или да просто да правим нещата по правилния начин, ние трябва да си наймем личен треньор, защото това би донесло по-добри, по-качествени и по-бързи резултати. А дори в момента аз съм с треньор. Избрах Pulse Fitness и Spa. Аз от много време съм привърженик на тази верига фитнеси, защото имат локация. Първото, защото имат локация в цяла София и мога на най-удобното за мен място да тренирам. Второто, което имат всевъзможни уреди, имат всякакви вариации. Чувствам се много, много отпуснато тук. Има достатъчно пространство за разлика от повечето фитнеси. Има спа процедури, които мога да релаксирам след моята тежка тренировка. В момента съм в основен период и тренирам 5 пъти в седмицата, като имам 2 тренировки кардио сутрин на гладно в седмицата и отделно 5 силови. В момента тренировъчният ми план е изграден повече от базови упражнения, защото аз искам да покача максимално за периода, в който тренирам тежко базови упражнения в диапазон 6-10 повторения. А в момента се храня 5 пъти в деня. Главно с всяко хранене имам белтъчини. В първото и последното си имам мазнини. И в междинните три имам обилно количество въглехидрати, с които аз добивам енергия за моята тежка тренировка, а и за това да поддържам тези килограми, а и да трупам повече и повече.